Успяхме да спасиме поне следващите няколко месеца, така че за бюджета толкова. Успяхме да ги спасиме и в взимането на изключително грешни решения. Дори правилни решения по аматьорски начин извършват. И аз сега, ако понеже виждам, че много обичат да пускат архивни кадри, сутринта гледах Комислав Дончев, беше гост на Жени Марчева и тя му каза, ма ГЕРБ са в изолация. Виждате ли ми изолиран като възможност? Я да ви направи ГЕРБ в изолация. Ето, което ми пожелаваше да седа на диванчето, сега седна той. Има карма в живота. И затова умните хора са казвали, не пожелавай жената на ближния, защото му стане твоя. Не съм го измислила. Той пожела стола за 6 месеца да свали. Точно. И то по парламентарен начин. С мнозинство. И това ново мнозинство в парламента успя да приеме бюджет. Успя, въпреки дилетантското им поведение, да ги защити и за позицията им с Русия и да може да мине и ветото за Северна Македония. Благодарение на тях. Така. В момента става едно чудовищно купуване на гласове. Само, че не по 50 или 40 или 30 гласа, а по 10 000 на куп. Ако приемем, че един депутат средно, зависи от коя област, е между 7 и 10 000 гласа, всеки депутат, който в момента купува, е все едно купува 10 000 гласа. И то по тази логика, уважаеми, що правим избори? Що правим избори? Чакаш, олигарсите чакат партиите да излъчат депутати, да влезат в парламент и отиваш и накупуваш под формата на принцип. Добре? Това, тази тема също е забранена. Това значи, ще го викаш в апартамент, ще го затваряш, ще го плашиш с джипове, с... Каквото правят? Рекет върху депутати. Купуване на депутати. Това са точните думи. Това са. И мисля, че те получиха достатъчно уроци. Тук една скоба права. Ние с президента Радев нито работиме заедно, нито имаме каквито да било уговорки. Баба викаше, трябва да си кьорък да не видиш. А за мен го казваше по една друга тема, разбира се. Чуждото добро вика на нашето не чини. Шупки. Радев не може да види, че неговото не чини. Не може да не види, че те не стават. Не може да не вижда инфлация, цени, всичко. Разтурих. И нищо не построиха, нищо не показа. Говорят само на динери. Те ли да се борят с корупцията? Кмете, можеш ли да ми кажеш 13 милиона на тема, ако ти дадат на фаза, колко неща мога да правя? Това е всеки ден. Не казваме, че ги крадат всичките. Просто си ги преразпределят съответно с тези, които го правят. Те не си дават една сметка, че за всичко идва видеото. И това, което ни правиха на нас, всяко правят на тях. Но не ние, живота им го прави. Затова са толкова скръбни, нещастни и зли. Зли. Що? Не си се родил премиер, не си се родил министър. Живота го има. Даже може би е и по-хубаво. Защото аз знам, кво е там. То е тегло, трудно. Ото
абсолютно недоверие. Един безумно слаб бюджет на бившия финансов министър. Бюджет, който държавата катастрофираше категорично. Над 60 предложения и благодарение на това, че опозиционните сили имаха и опит, и мъдрост. Ние можеше дори да разваляваме, разваляваме плохо и да получат бюджета. Но всички в купон говорихме тогава, колко е важен бюджет най-важен. А за нас като нещо най-важно в държавата се отнасяме по най-сериозния начин. И благодарение на Ананиев и другите колеги приеха един изцял нов бюджет. В който успяхме, доколкото може да защитим интересите и на полицаите, и на пожарникарите, и на лекарите, на медицинското съсловие, на вероисповеданията и на църквите, манастирите, джамиите и другите, от това безумие да плащат индустриален ток, на цените на индустриалния ток, църквичка да плаща като фабрика и това година и половина промяна. Но благодарение на тези хора, 59 не мръднаха точно от парламента. Защитихме ви и вас, общините. Печелих маса басове с приятели, че няма за година да построят къщичка за птички. Велоалея няма. Няма да построят нито магистрала, нито тунел, нито мост, нито ферибол. Нищо! 10 милиона изчезват от джобовете на българите, бензин и нафта. И сега, ако забелязвате на бензиностанциите, те сами не кършат. Ама дайте да не говорим с имена на компания. На скъпите нафта и бензин са сложили рекламни пана. Забелязвате ли? Да. Защото погледнеш 3,99 и те плаща страх. Шок! И защо се борят всеки ден? Ден да е повече. Защото на ден, от посредниците на газ, но вижте, дори да се върнем пак към една тема. Как търгуват газа в това? Помните ли, когато Румен Овчаров, ние извадихме как за по 2-3 секунди продават на посредниците техни, собствени газ. Миналата седмица го направиха пак. Това вече след като не допуснаха първият път журналистите до енергийна комисия. Дадох им ясен знак, че там не трябва да се пипа, защото пепетата от там се храна. Убивам. Миналата седмица пак не превъртяха. Нищо. Нищо. Една и съща тема. Дори ако следи темата Русия. Първият ден Петков каза, аз съм, на втория ден каза, нямам нищо общо с това Генчовски. И вчера и вето планира това. Добре, ако е Генчовски и Слави Трифон са изгонени за 70 дипломати, тогава пепетата с кой се гордее? Елементарно, логично. Но това е забранен въпрос на бъдеще. Забранен. Въпросът трябва да бъде Борисов изолация. Не, Кирил Петков е в изолация. Не го свали. Не го иска. За да се стигне до там да го сменя. Е, колега, ела сега да си говорим и ние в изолацията. Къде сме? С тези, които не са в изолация отпред. И няма как да става. Понеже сме Пазарски. Ние сме воювали по изборите, но не сме прекрачвали граници. Да, не случайно това принцип. Защото и след изборния ден живота продължава. И ние трябва да дадем точно подобен пример на различни от нас, но желаещи в Пазарджик да се слушат и от властта добри неща. Това ни обединява с мен. Искам хубава басейна.